Добър ден, уважаеми зрители! Добре дошли в дискусионния форум на телевизия СКАТ. В разгара на златната българска есен дойде времето на бунтовните дати, които през миналия век разтърсиха нашия греховен свят, включително и заспалата дълъг политически сън България. Политици и анализатори отново потънаха в безсмислени идеологически спорове, що е това революция и дали е обикновен държавен преврат, а не исторически обрат в развитието на една или повече държави. В България научните спорове често се израждат в жестоки кавги и прояви на национално малоценство по отношение на съседни или по-далечни от нас страни. Октомврийските събития в Русия преди 100 години все още оттекват съзнанието на мнозина българи, като фалшивия залп на крайцера Аврора послужил за сигнал за началото на един драматичен период по отношение на цялото човечество. Тази сутрин беше съобщено за сравнително леко земетресение в близост до София. Един тревожен сигнал, че заобикалящата ни природа може да се окаже много по-опасна, отколкото наследството на световните революции. И така, днес няма как да не говорим за историята на големите промени в Европа и света през изминалия век. Гостуват ни Николай Поп Петров, историк, Румен Дечев, политолог и общественика Николай Гасев. Готови ли сте, господа, да се хвърлите смело в тази необятна тема от нашето мило? Здравейте! Как сте? Не мога да ви нарека дебили, защото мога ме съдите. Господин Дечев, но гледате умно, така че за сега ви изключвам от този списък на... Je suis дебил. Добре. Господин Дечев, в първоначалния разговор вие се обявихте за голям познавач на Велики октомври, Руската революция. Кажете сега като начало, що заявление беше така наречената Октомврийска революция, която дори днешните шефове в Москва се притесняват да празнуват? Ами, те съвсем логично, краят на тези празненства показва и оценката. Значи, последните апологии на тази октомврийска революция се правяха от Комунистическата партия на Русия. Но сега с този измислен парад, в чест на парад, нали? Това е само постсъветската бюрокрация може да измисли такова нещо гениално, се сложи край въобще на диспута, така да кажем, в неговата зрелищна част за октомврийската революция, т.е. на явления, които ще го пораждат. Това, което мога да кажа за октомврийската революция, ако се възползвам от една оценка на големия мислител Жозеф Доместър за Френската революция, той казва, тя е изцяло лоша. Тя е резултат от една война, тежка война. Без тази война тя нямаше да се случи. Тази война, която изостря от една страна съществуващите противоречия, но те не са такива, че да доведат до разпад на Русия. И в която се намесва активно световната геополитика. Знаем, че Първата световна война, един от символите на тази война е Мата Хари. Тоест, то не е случайно. Шпионажа, тайните операции вече вземат едно много важно място в световната политика и може би най-трагичното свидетелство, това е Русия, срещу която се изправят два силни фактора на този фронт. Германия, която финансира Ленин и го изпраща през фронта в Петроград. Един малко известен факт мога да кажа, че нашия Кръстьо Раковски, който се помещава в затвора в Букурещ, слизането на българската армия в Букурещ, след това, когато започва Октомврийската революция, освободен и изпратен също, както и Ленин, като революционен бацил, който да унищожава Русия. Тоест, това е на съгласие. Как казахте, революционен бацил? Да. Хубаво звучи. Това е, тоест, да. Това е на международна координирана операция, водена от Германия, на съюзниците в Тройния съюз, но също така, същата операция от другата страна,
се извършва от Съединените щати, където е изпратен Троцки с така наречения кораб на революцията, около 200 революционера, така с пари. Изведнъж Ленин и Троцки, които са, знаем, врагове, които са в непрекъсната полемика. Ленин смята Троцки за ликвидатор, може би с, от неговата така идеология, фразеология с основание. Изведнъж стават много близки и оглавяват този преврат, който поставя началото на тази жестока революция. Защото това са две страни. Понякога се спори дали е преврат или революция. Не. Ма вижте то... какво, дайте да не спорим, защото на латински революция значи преврат. Да. Така не... че няма смисъл от спорове, но и също е. Да, добре, да, да го оставяме това. А или може да се преведе като преобръщане, като не, в, нов полет и така на латинската дума е революцио. Социологическото че... понятие за революция е, че по-дълбоки обществени промени. Да, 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 нова преврат... насока, тръгва да. Се по нова насока. Докато преврата засяга само властта. Да. В този смисъл тя е преврат, който прераства в революция. Ей, и цялата държавна система тръгва по нов път там. И наистина има революционни, има, да, в този смисъл, революционни, как да се каже, заложби това нещо. Но както и не, продължете и така прекратете да чуя и другите. Ами, аз само още ще искам да, да допълня, защото е много важно, когато се говори за октомврийската революция. Говорят се за пикантерии и така нататък. Не се поставя основно кои са... проблемите, които я предизвикват. А ние като чухме, излезе, че така наречената прехвалена международна общественост, нали сме свикнали с този лав напоследък, е участвала активно в тази революция. Абсолютно много. Да, ето, това е много интересно да се покаже. И продължава. Че да... не е само руско дело. И да, продължава да участва. Например, да, тази линия Троцки, това може би отделен въпрос, тя продължава и сега в лицето на днешните американски неоконсерватори. Значи, до един са троцкисти. Нали, представете си и си обяснете как троцкистът интернационалист, който е интернационалист, който е все пак за мир, нали, той е социалист, изведнъж става най-големия военнолюбец, същия той в рамките на там 10 на години, най-големия военнолюбец, най-големия защитник на Израел, ционист и най-големия агресор. Значи тази линия продължава. Добре, добре. Господин Поп Петров, вашето мнение, защото легенди, митове, най-интересното е, че легендите и митовете, както сега във връзка с 100 годишната, се разпространяват предимно на Запад и в нашите страни, постсъветските страни, отколкото в самата Русия. Един, както каза господин Деджев, един постен такъв парад, който не се разбра... казва, че бил не само заради революцията, ми заради някаква дата, където тръгнал някакъв полк за последна битка с германците пред Москва. Така че там го смотолевиха руските лидери и няма такова честване, макар че руските медии нашироко публикуват и излъчват филми за революцията. Разбира се, знаете, те това отношение са безупречни. Та кажете вие, докъде са легендите, докъде са митовете и кога е реалната действителност? Първо, легендите са по-лесни за вътрешна консумация, за наше обяснение. Ние дълги години смятахме, че това е върховно. Така ни учиха в училище, нали? Помняме ние, които тук са... Великата октомврийска социалистическа революция, Залпа на Аврора, революционния Питър. Това са щампите. Оказва се, че и Залпа бил фалшив и така нататък, да. Не само за... фалшименто, фалшиви новини, кажете. Да. Те неща се знаеха и тогава, но по различни причини не се обясняваха, не само по политически причини, разбира се, не само по политически причини. Е, комунизма винаги има нужда от култ. Така че не, не култа, не само комунизма. Култа след революцията се изроди в такива лични култове. Минаха Сталин, Ленин и други. Не само комунизма. Там Линконов мемориал в Вашингтон и така нататък, значи няма велика сила, която да няма нужда от култ. Сега, понеже Русия гради новата империя или новата велика сила, или възродената велика сила, революцията в момента не и трябва. Трябва и друго нещо. Победата в голямата война. Mm-hmm. Нали, голямата война, силата на злото, олицетворяване от световната демокрация, от либералната демокрация, в лицето на Съединените щати и Англия, Русия на същата страна на практика, тя спасила човечеството от злото и така нататък, да не се връщаме за това нещо. Ами тя е революцията препъни камък винаги била за българската наука и за българските общественици. Помислете си, имаме ли ние изследване някакво върху октомврийската революция сериозно, политологическо или историческо? Даже за влиянието на октомврийската революция в България.
На практика нямаме такова нещо. Имаме едни книги, които са в едни идеологически щампи общо. Взето с една рехава фактология. Като фактология има. Ма, вижте какво, историята българска, особено по-съвременната след 9 септември, не, така неизбежно е свързана с тия имена Ленин, Сталин. Ние само за тях говорихме тук до 50 да, и коя да, година. Даже и това не, да. Не е като цяло изследване. Значи, темата е разглеждана изключително трафаретно. И това продължава и сега. Нека да си помислим 100 години от революцията какво, е, какво тече в общественото пространство. Имаше ли се пак една голяма, сериозна научна конференция или някаква научна публикация? Ето, днеска има. В Казанлък Цветан Цветанов участва с... в някаква конференция за 100 годишната от революцията. Русската, да ви кажа, ето новина. Да. Ще чуеме там за гениални, може би, обаче, изводи. Ето, обаче, ето Цветан Цветанов. Матрицата не се променя. Дали ще бъде първият секретар на окръжен комитет на партията или Цветан Цветанов, не се променя. Да, господин Гацев... Какъв е бил Ленин? Ленин го изкарва ту гений, ту палач. Изобщо много интересна личност. Каква е според вас тази, бих казал, трагична фигура в световната история? Как смятате? Ленин на какъв, на в кое място би могло да бъде записан? На времето изчисляваха, че колко пъти се споменава името Ленин, колко пъти се споменава името Аллах, Христос. Те, нали помните, имаше ни класации за най-популярните личности в света през вековете. Та Ленин майче беше в началото някъде. Да. Вижте, аз броих изказването на нашата министърка на евроинтеграцията, че спомена 285 пъти името на Бойко Борисов, своето 10 минут. Изказвам така, добре, че не искам да влизам, значи, в... Така, път сме, не искам път. Да влизам така, Лиляна Павлова, но искам да вляза в един друг разговор, защото двамата ми събеседници са прекалено научни ерудирани, и ерудирани. Да. Не искам и се пазат да не кажат нещо, защото могат да ги свалят. Не знам какво могат да ги свалят, но да как? От пиедестал. Не искам да свалям дискусията, но кажете, да. За мен революцията също беше отбелязана тихомълком една друга революция, която е много по-важна и която, между другото, предстои пак малко мина така в страни. Това е революцията на роденият на 10 ноември в Германия едно време Мартин Лутър. Така, Мартин Лутър. 30 като... октомври. Да, така. Мартин Лутър, според някой 10 ноември, както и да е. Това е по стари, по нов стил. Няма значение. Така, Мартин Лутър... И двете са октомвриски, това е... Да, и двете са октомвриски, да. Абе, аз какво ви казвам, това е сънта, се раждат гениите, да. Казвайте. Така, Мартин Лутър, въоръжен с техническия прогрес на машината на Гутенберг, всъщност създава една истинска революция и променя християнския свят. Фундаментална революция. Фундаментална революция, да. Която обаче ние не я наричаме революция, не знам защо. Така, аз бях на 500 годишната от честването на реформацията и там усетих духа на Мартин Лутър, който би трябвало да е и духа на Ленин, и духа на революцията 1917 година, но е било нещо друго. Но аз искам да се върна с духа на Мартин Лутър на Балканите. Какво става по същия този момент, около малко преди 1917 година на Балканите? Тук също се извършат две позабравени малко революции. Едната е Българската революция на ВМРО от 1903 година. Тук професор Поп Петров, аз съм се учил от негови книги, от негови публикации по въпроса. И втората революция, кемалистката, наречена... Ще говорим за тях, да. Има много революции. Кемалистка, да. Революция. И френските революции, така, ще спомнем. А всъщност, да. Човека, който финансира, изгражда революцията от 1917 година и който участва и в двете революции, които споменах на Балканите, един и същ. Това е доктор Александър Парвус. Не случайно той е замесен в... Човека, който дава парите на Ленин. Така, и който дава парите и на други хора. Парвус, така и организатора, да. Който. Да, и организатора, така да се каже. Така. И всъщност идеологията на Мартин Лутър, на ВМРО въстанието и Лидинското преображенско въстание на България, идеологията на младотурската революция и идеологията на революцията от 1917 година, горе-долу са били замислени по един и същи начин. Те отразяват един и същи обективен световен процес. И ние трябва да разглеждаме това
балканското с европейското. С Между другото, така. Това, дето споменахте за Лутър, аз се сетих за един друг Мартин Лутър Кинг, който също се опита да направи революция, но му той направи. Светиха му маслото, да. Той направи, но ние не я наричаме така. Да, това там е... в Америка ще говорим и там. И там точно има революционни така. Процеси. Проблема но... 1917 година на Русия е, всъщност аз смятам, че революцията започва много по-рано. Революцията започва с реформаторските в Русия специално, с реформаторските кабинети, от които започват след 1908 година и продължават до 1916 година. Де факто Ленин сваля едно реформаторско правителство на Керенски, едно революционно правителство на истинската революция. Като стана въпрос за революция и реформаторство в Европа, тук веднага автоматично си спомних за напоследък едни странни изказвания на нашия президент Раде във връзка с будителите. Той направи едно разделение. Нашите будители казват, че не могат да бъдат интелектуалците, защото те не били на нивото на европейските реформатори и будители, които, което е много странно. Президента какво иска да каже, не, че, той, нашите, че, че нашите будители би трябвало да ги търсим, дето се казва, дори в овчарската гега. Той явно искаше да свали нивото на водителството до кръга около себе си. Мисля, просто да беше... нареди там неговият съветнически състав в състава на водителите. Мисля, че не беше това смисъл. А какъв беше смисъл, господин Дечев? Че нашите водители не са от същия ранг. Ранг, точно да. Ама не в на височина. А че те имат друг менталитет. Нашите водители са християнски водители. Докато западните... Е, Мартин са... Лутър какъв е? Докато той не е водител, нали? Той е... Е, реформатор и водител какъв? Какво е, каква е разликата? И дейността, която вземем на Мартин Лутър, каква е разликата? И тя е антихристиянска. Това е унищожаването на християнската религия. На догмите. Не само на ценностите. Преди всичко на ценностите. Преди да не влизаме в тия дълбоки спори, защото той пък не, Гацев ще почне с друго да говори тук. Да. Не съм съгласен с това. Да. Извините. Както и да е, да продължиме с нашите си революции тук. Да. Нашата си революция... Слушайте, да, не искам да ви прекъсвам. Нали, категорично не съм съгласен с... Добре, тъй като стана въпрос... Господа, много ми моля да се изслушвате и да говорите по-бързо, да. Защото нямаме много време. Мартин Лутър де-факто ревизира християнството с помощта на техническото му въведение, печатната машина на Гутенберг. Сега, и ако правим паралел тук на господин Дечев, му противореча категорично, нали? Той каза, че те били троцкисти, сегашните американски ръководители. Ако направим паралел с интернет, Фейсбук и интернет революцията, която настъпва и настъпи най-първо в Съединените щати, така, аз правя паралела, че всъщност интернет и Фейсбук поколението и идеологията, тя ще направи обективно и днешната революция, която България се прави, че не забелязва, че и че не съществува. Така. Но така или иначе тази революция започва и аз излизам от троцкизма. Нали? Моите уважения, съгласен съм, че аз и лично съм контактувал и съм ял по парата на Доналд Тръмп. Така, съгласен съм, че външно той е троцкист, но вътрешно той е представител точно на Не стигнахте ли много далече вие във вашите разсъждения, че Тръмп е троцкист? Не, той е малко си един ашлак. За първи път чувам такова нещо. Чак патроцкист. Брак, че го изказвам. Чак патроцкист, кажете. Чак патроцкист, моля ви се. Аз бих казал нещо друго по отношение на будителите и по отношение на интернет-революцията. Интернет-революцията е изключително важна за това, което аз почнах да говоря за нашето отношение към историята. Там се създава една представа за историята. Там се създава прочита на българското общество, той е в мрежата, той се разминава радикално между официалния, който е на власт, имащите така нататък, независимо от какъв цвят, както и на нашата колегия, за съжаление, защото там е дебата. Там е дебата, той е нецензуриран, там те могат да говорят неща, които достоверни или не, но ги карат да изградат някаква картина и там изграждат едно мнение. Това първото. Второто, за нашите будители. Ами, според мен, нашата интелигенция, висшата интелигенция се опитва да си присвои ролята на будители. А има голяма разлика между будителите, които Марчевски искал да чества и които ние ги честваме, от типа на Льов и Трилски, Петър Берон и така нататък, независимо от разликата в класите, в парите и в образованието, и съвременната интелигенция. Огромна. Значи, първо, онези са патриотично настроени, второ, онези имат модел, те искат да направят нещо. Те искат да направят.
Значи, те искат да направят грамотност на България. Те имат нещо, което го наричаме вече така, аз сме го трафаретно, го наричаме на полза родно, но те това го правят. Докато при нас е проблема да работиме по проекти. Говориме глобално. Аз мисля, че има огромна разлика между тези две интелигенции. Малко се говори за позицията, която заемат евентуалните будители, защото е много важно каква позиция заемаш сега професионална. Примерно, историк, участваш в предаване, знаете, има интересни исторически предавания почти по всички телевизии. Абсолютно, или да. Пък телевизионен водещ, който засяга такива патриотични теми. Или пък човек, който се занимава с шоу-програми и между шоу-програмите пробутва доста така странни идеи. Разбирате за какво става? Точно така, за Слави Трифонов. Не е за Слави само Трифонов. Не, само има той, толкова хора, но, които говорят глупости по телевизията, та Слави може да го носиме на ръце, дето ме на приказка. Той по нему всичко му е написано и той трудно го чете вече. Той не го измисля, Слави. Да, да. Ако да. Може само да спомена за кои са тези, защото стана объркване. Да, да, кои са тези неоконсерватори? Ами те започват с Лео Штраус в Чикагския университет, Ален Блум и техните ученици, между които на първо място бих поставил Пол Уфовиц. Да. Значи, това е бившия троцкист комунист, който изнъж става ястреб такъв ционист. Самата Айнран. Самата Айнран, добре. Да. Арвин Кристал и неговия син бил Кристал. Джоан Кърпатрик, Ричард Пърл, Роман Подгорец и Каган, баща и син на Нюланд, заместник държавна секретарка. Вие така споменахте за нашите зрители, да кажем, целият така наречен нов политически, геополитически елит на Съединените щати, който в ние други... Така наречените неокони. Да, в различни композиции и позиции влизат в ръководството на Съединените щати. Ето те, някои от тях бяха и на ръководни места. Но другарят Тръмп, който се появи троцкист според тебе, както казваш, той почна така бързо да ги чисти, че не мога да разбереш кой кого е там. Много бързо разбърза се този човек и днеска е една година, откакто една година още само е там и вече цялата Америка объркана. Вие виждате ли Холивуд, който на времето царуваше като безконкурентен така крал над всичко, сега до какво жалко състояние стана и то точно тия хора, които така бих казал, формираха общественото мнение по цял свят. Разбрахте ли за... Аз го казах и тук преди известно време, че това е едно разчистване на сметките между тайните служби. Знаете, Америка има над 30 или 25 тайни служби на времето. Сега не знам, ги обединиха под едно общо министерство, но те си остават и всеки си работи всяка коза за свой крак. И ФБР и ЦРУ се гледат като котка с мишка и се борят. И тяхната агентура почна да дава, така бих казал, фира и започнаха да ги вадат на бял свят и изобщо тази от макартизма на сам такава явление, каквото има в момента в Съединените щати, не е било срещано. Аз не знам вие как го възприемате, но там хората ги е страх вече, че дори могат да те, само да погледнеш колежка, могат да те обвинят господин Дечев, че си сексуален маниак. Ама точно срещу това се обяви Тръмп. Това е лов на вещици по най-невероятният така хоризонтал, ако бих могъл да се изкажа. Като реакция на това стана революцията около Доналд Тръмп. Да. И между другото... Той го запали тоя пожар. Той прави тази разчистване. Да, естествено. Той си отмъщава на Холивуд. Не само за отмъщане. Той, ако не ги разчисти, не може да върви напред. Тази кампания, вие знаете... И дайте да си кажем не само Холивуд. Това е еврейски елит в Съединените щати. Да. Да си го кажем направо, защото това и, Холивуд виждате, малко... Той, между другото, той е големи обиди срещу него. Тъп, бил глупав, той е много умен. И те големи ядове се имат с него. Ето сега е замислил най-умният ход. Това е, ще отвори делото Кенеди. Комисията Орън. Аз кой ви казвам, разчистване на сметки. Значи това ще е бомба, атомна бомба, която ще падне. Това ще е американското преустройство. Но аз не съм съгласен с вас, че е много умен. Господин Поп Петров, извинявайте, вие какво смятате? Не, той ми е наведен на някаква друга мисъл. На Дечев, говорейки за това, че бъдите друскици стават... Дали Троцки случайно го скриха в Америка на времето и случайно го убиха в Америка? Е, случайно не го скриха, разбира се. Добре, но това нещо е много важно. Значи, бившите маоисти, бившите троцкисти,
бившите радикални марксисти в един период, което е логично, нали, разбира се, в човек преминал през различни фази, стигат до другия, до другия край. Ако погледнем, това е и обяснението за революцията, което се променя, отношението за революцията, което се променя. Това е, да кажем, една тема, която ние никога не сме засягали, за младостта на една част от консервативния български политически елит или даже авторитарния елит, който е минал през левицата, през активната левица. Значи, ако направим една дисекция на български кабинет... И никой не е прокопсал, минавайки през тази левица. Аз поне не съм чул някой. В един период е прокопсал добре, но, да, е, не, но, но накрая изобщо, не. Но да. Накрая не. Дори Георги Димитров, дори великият Георги Димитров. Аз говоря за хора, които са били... Отново протестант, между другото. Да, за хора, които са били изцяло в крайната левица, тесни социалисти, които завършват с Народния съд, със смъртни присъди, но в един период, да кажем, минават през властта. Ма те си агенти на НКВД и на ЧК повече. Така че виждате, тази еволюция има и тя обяснява и много, много отношение самото, самата интерпретация, самата интерпретация на революцията. Добре, нека да пуснем и зрителите, дайте телефоните, моля, пригответе, имаме някои видеа от руските събития. Да пуснем първия зрител. Добър ден, заповядайте. Ало! Германски комили, аз съм Юля. Ясно, идиотите са на линия. Добър ден, заповядайте. 80%. Ало, 80%, може да починете днеска. Добър ден. Ало, добър ден. Вие от кои проценти сте? Аз съм от тия, които са издагали от Лунца, не съм на спорта. А, добре, значи вие сте наш човек, казвайте. Ще ви кажа, революции не се правят по поръчки граждани от Регион Ловеч. Не могат да се насочват за този или онзи момент, а назряват за процеса на историческото развитие. Така? Развяват се в момент, обусловен от комплекса на цяла редица вътрешни и външни причини. А вашият събеседник, който казва, говори за революцията, както дявола чете Евангелието. Ама вие пък говорите както другара Тодор Живков четеше докладите на пленумите. Искам да кажа... Много, безкрайно много остаряло вехто разбиране за революцията. Може да ви кажа само, че аз съм ги чел тези неща и много добре. Еми, именно оттам е идва, че вие сте така индоктриниран в тази... Той, аз това казах в началото, че всички сме болни от този вирус. Заразени сме от малки. Казвайте нещо ново, нещо ново. И новото, което искам да ви кажа, преди само да ви кажа за ваше, защото много не вира. А той каза, че германците разбират и дали пари на Ленин, за да може да се бори империалистическа... Ма това е истина, това е, това е истина. Няма какво да коментирам. Има есе на Стефан Цвайк по въпроса. Да, чакайте, да, и какво? Тази агитация е много смешна. Ако почетете дълбоко книгите, ще видите, че не германците дали на Ленин парите, а Ленин си ги е взел от германците. Добре. Да ги вземе... Ето ги, дават ги германците, бъде, това е по-ново. Да, кажете, как е станало, как ги е взел? Ми вижте се, това трябва да имаш много високо интегрално равнище, за да може да прецакаш тези, които се опитват да се прецакат. Тоест, той много добре е знал какво са искали германците, обаче им е взел парите и ме дупнал, как се казва под опашка, да не казвам други приказки. А пък Троцки, който вие казвате за Троцки, е пълен предател. И дългата ръка на другаря Тани го намери в чужбина и го съсипа, както знаете, всички. Даже и там няма скришно за другаря Сталин. Така че, а другаря Сталин също е бил голем бандит, ако не знаете, и говоря за ръглючата. Той обирал влакове, обирал е пощи, обирал е банки, ама не за себе си да се обогати, а за революцията. Те имаше и в Америка един, който обираше банки там. Един, как му беше името? Един много интернет. Джеси Джеймс ли беше един? Той Сталин е бил като него. Робин Худ. Да. Добре, ясно, разбрах. Има ли сега, след като двамата герои се изказаха, нещо нормално? Ало, добър ден. Добър ден, господин Слако. Добър ден, вашите... Заповядайте, слушаме ви. Абе, напоследък така патриотите много... искат да ми наложат розови очилаве, господин Слаков. Ами може и ми пък ви отиват. Вие огледали ли сте се някой път с розови очила? Я се погледнете, може да ви отиват. Ами, тия неудобните май не са ли съвсем удобни, щом да приказваме против патриотите? Не бе, аз ви питам, ако може пък да е хубаво, защото не сте с розови очила. Нека за октомвриската... Цял живот ли ще гледаме с черни очила, нали за това говорим? Дайте нещо за революцията. За революцията, не ме интересува това, дето си ги умислите. Имате ли за революцията нещо? Искам да кажа, че не съм живее с 200 лева пенсия. Ами, върви да работиш още една работа. Хората работят на 5 места. Ето ние сме тук на 100 години, работиме на 5 места. Като не ти стигат парите... Така ще е.
Добър ден, ало! Ало! Коменданте Че Гевара! А, така! Кажете, още един луд. Добър ден! Лудите са сега на мода. Давайте! Добър ден! Слушам! Господин Солаков, да. Искам нещо за революцията да ви кажа. А, кажете! Когато започват да гърмят пушките, графинята пита гувернантката, какво е той мадам? Какво е? Казва, графиньо, народа се е надигнал, не иска да има богати. А тя казва, Господи, а моят баща загина, за да няма бедни. А, така. Искам нещо друго да ви кажа. Най-повтаряната личност в Северна Корея, вие го забравите да го кажете. Това е Ким Ир Сен. Да, така е. Ама... Каквото и да се каже, значи, когато разговаряш, те между другото, те изучаваха руски задължително в учебните заведения. Да. И така че аз се притеснявам. Аз съм бил в Корея също, де? Ван Юнико са възбуженци, ако се сещам. Mm-hmm, да, не сещам се. И каквото да каже в превод, трябва задължително да каже това благодарение на думите другаря Ким Ир Сен. Еми такава е системата. Вижте какво, господине. Да. Вие бяхте с паркинга, помна аз. Да, с прочутия паркинг. Да, да, да. Вижте сега, източните народи, не забравяйте, че Корея е източен народ, източна страна. Думата мавзолей идва от изтока. Те са обожавали не само божества, а по-късно и своите там крале, какви бяха върховни вождове. И даже, вижте, има още мавзолейната тюрк при най, бих казал, напредничавата източна страна, нашата съседка Турция. Китай, знаете какви забранени градове има, какви стени има и какво нещо. Те са хора на култовете и не се очудвайте, че така обожествяват. Ето, вижте, това са хора, които са като мравките. Те са там... Но те, господин Солаков, те нямат религия. Абе, имат. Как да нямат? Будисти, таоисти, разни имат. Много. Действаща няма. Действаща нямаха тогава. Аз говоря за 88 година. А вие сам, комунизма като религия ли искате да го схващате? Не. Има една в Библията, пише една много хубава строфа има. Всяка идея, облечена във власт, ражда своите пороци. Добре, четете Библията, това е най-правилното. Още един и продължаваме диалога. Имаме ли зрител? Да, господин Слаков, добър ден. Добър ден, слушам ви, кажете. Петър Пешев от София. Ами, революциите винаги са се осъществявали от умни хора и са били винаги за прогрес. Да. Едно или друго общество, нали така? Абе, не, спорно е, но говорете, да. Да, да. Ами, това е моето мнение. Въпросът е, че имаме тук един най-голям социолог, най-голям хидролог и какъв е най-голям несравнимият Иво Христов, който лъга 10-15 години като социолог и накрая престана като невяста на Българската социалистическа партия. Ама той не беше от социалистската партия. Вие помните ли, той беше съветник на Лучников и провеждаха заедно реституцията на времето. Въпросът е, че... Ами той е от тия, дето се преобличат, бе господине, травестит политически. Да, това е... Той просто манипулираше обществото. Манипулираше и накрая престана като невяста на БСП. И друг... Добре. Между другото, да не забравяме, че в Русия има и февруарска революция. То там имаше едни каскади от революции, господин Дечев. Февруарската революция, за нея се говори сравнително ласкаво сега. За тези, които смениха царя, но се опитаха да направят, дори я нарекоха буржуазна революция, нали, за разлика от октомври. Какво беше присъщото на тази революция? Да, ами първо да кажа, че в Русия след всяка по-голяма война се появява революционна криза. Да. Така, например, декабристите идват след Наполеоновите войни. След руско-турската война 1877-1878 година настъпва много тежка революционна криза, революционния терор, при който загива самия император. 1905 година след войната с Япония, Сушима, да. Да, има следваща много тежка революционна криза. И февруарската криза, тя директно... Вече Първата световна война. Свързана с Първата световна война. Значи, самата, според мен, в контекста на това, което говорихме, самата февруарска революция започва с едни гладни бунтове, във време, когато няма никаква липса на хляб.
Значи, това е предизвикано от слухове преди всичко, което ме кара да мисля, че тя също е инсценирана. И тя в голяма степен, тази февруарска революция, която унищожава традиционната законна власт, създава двувластието между временното правителство от една страна и съвета от друга страна, фактически в най-голяма степен подготвя октомврийската революция, защото срива обществото в анархия, между особици, в които вмътната вода... Не ви не напомня тази революция, тук събитията у нас, когато изчезнах от магазините след 10 ноември, дирижирано изчезнах от магазините, абсолютно. Всички стоки от първа необходимост и ни принудиха, дори скочиха цени, знаете, на долар, на това. Твърдат някой, че и това е било част от играта, абсолютно. Но не съм сигурен аз, тъй като вие сте по-големи специалисти. Значи, това е още от Френската революция. Там също така има в Париж хляб, обаче слуховете, че глад, че се укрива хляба и така нататък, пораждат тия революционни дни. Да, господин Поп Петров, това е, прокарахме общата линия на революциите, именно използване на народа като щит срещу до тогава управляващите и прокарване на новите идеи, на новите властници. У нас какво стана тогава? След октомврийската революция. Гледам, че чета в един вестник, че ние сме били първите, които сме окарикатурили Ленин в нашия хумористичен печат. Още през 1917 година Райко Алексиев, известният наш редактор, художник и поет, е публикувал карикатури на Ленин, което малко ми се вижда така като фалшива новина. Едва ли сме изпреварени западните големите вестници и карикатури, но да признаеме, че щом е 17-та, сме били ни от първите карикатури. На Балканите. Още от началото на тази революция българското общество, което също е било, както и сега, разделено на политически страсти, е реагирало не само възторжено, защото прогресивната, както му викахме на времето, левица е реагирала така с възторг, но имало хора песимисти тук. Така ли е? Ами аз мисля, че прогресивната левица е била много малка тогава. Да. Ако я гледаме тази прогресивна левица, от която ще се появи тесно социалистическото движение и БКП, да, била много малка. Може би с радост са гледали по-скоро десни консерватори, които са се надявали да отпадне Русия и войната вече да не се води на два фронта. Те повече са се радвали на революцията, вероятно, и като се знае, че на голяма част от българското общество не е ориентирано, но русофилско настроено, значи всек смут в Русия би отекнал по някакъв начин. Дали с болка, дали с симпатия, дали с съпричастие. Отделен въпрос. Значи много преекспонираме ние нашите познания за световната политика. Аз ще кажа една така идея, която може да няма да се съгласите. Значи ние имаме политическа класа, ние имаме политическа мисъл. Ние като цяло обаче нямаме голяма оценка. За изключение на отделни български политици и наблюдатели нямаме оценка към събитията. Българските коментатори мислят, че болшевистката власт ще падне до 28-29 година. Те мислят, че комунизма е малко зло. Малцина са тези като Ляпчев, които съзират, че трябва да се възстанови, да се направи някаква организация, примерно на марксистите, като българска народна партия. Дори след така нареченото септемврийско въстание, тогава ли сме подценявали силата на комунизма? Не, тогава вече има друго нещо. Тогава има плашиво, тогава има болшевишката опасност. Тогава има болшевишката опасност, към която ние вземе крути мерки, между другото, приемаме закон за защита на държавата, вземе крути мерки, въвеждаме цензури и ако сравняваме Ваймарската република, страната, която създаде режима, който създаде на практика режима на Хитлер след това и българския режим, ще видите, че България почти нищо не излиза за Съветския съюз. Но вие, позитивно, казах, докато в Германия е пълно с просъветска литература. До като го гледах този Иво, как се така изказа, той не е за първи път професор Иво. Как му беше Христо? Христо? Христо, да. Той е точно прилича на тия там синеоките рицари малко. Ма много му обръщате внимание. Да, не му обръщаме. Да, още тогава той е неправилно. Абсолютно неправилно. Мога ли да се намеси? С едно пренебрежение, тук е гостувал също, той с едно пренебрежение не само към българския народ, той към политиците и към вашего брата политолога е с пренебрежение. Той ви смята вас за... Какви бяхте там? Некои хлебарки. Ама това са хората с малък кръгозор. Да. Хората с малък кръгозор могат, нали, да... Но той да, също идва от този район, където дойде и нашия Сережа Станишев. Той е от Одеса.
Не знам дали знаете. Одеса ражда това, велики хора. Кажете, да, сметка, не решаваш фактора. Това е скандал, който ще говорим след малко. Ако ви разрешите, след малко ли ще говорим? Не, кажете, ако почвате за Иво да говорим. За Иво Христов и за укарикатуряването вчера и безумните лозунги, които се появили. Кажете, да, това да почнем направо, но нека първо да кажем няколко думи за 10 ноември, да сме хронологични правим. Добре, аз 10 ноември казах вече, че за мен той е важен и като рожден ден, повече е важен като рожден ден на Мартин Лутър, а не като рожден ден на българската псевдореволюция. Нали? Аз се наричам квазиреволюция, защото не може 30 години след това да ме управляват Симеон Дянков, племенник на Сталинка Георгиева и на Цецка Данговска, Радан Кънев, племенник на Михаил Миков, Росен Плевнелия, братовчет на Кирил Добрев и Божидар Лукарски, племенник на Георгий Първанов. Нали? Ясно, нали, Пръмова там, да не ги изпълнят. Да, всички са един долбренки. Да. Но най-скандално е вчерашното нещо, което стане, искам да хвърля една бомба във вашето студио. Сега за 10 ноември, на 10 ноември ние гласувахме нов министър на здравеопазването господин Кирил Ананиев, когато аз като професионалист уважавам много, но все пак докъде стигна скандалната гербаджийска шурубаджанащина, назначихме Войчо на Владислав Горанов за втори министър от едно семейство в това правителство. Вие това е честен дан. Аз го твърдя и това е факт. Нали, комунизма вече ни се... Вие сте хронолог на шуробаджанащината. Да. Да, защото и Бойки Киевци, и всякакви други ментета, генерал Атанасовци, Вили Лилковци, и Иван Ивановци, и Веселин Методиевци, това е част от подмяната на 10 ноември. Ама вижте какво, тук е господин Гацев. Господин Гацев, тук сме... Той да. Румен знае, тук сме го казали преди много години, когато генерал Косев, знаете, генерал Косев работил за царското разузнаване, след това за комунистическото военно разузнаване. Той разказа в една статия как всичките тези велики българи, които на 10 ноември се изкачаха по стълбата на властта, всичките са били от рочета на агентурата на военното разузнаване, която е припознала патриотичните офицери след 9 септември. Тогава също имало противоборство между патриотичните и пронацистски офицери. Вербовало е тези от това офицерство и изобщо тези там политици, които не са били унищожени. И след това синовете и дъщерите им ни ги пласираха на 10 ноември направо, както казваше един карикатурист, който беше изнарисувал Бешков, ако не се лъжа, главата на Стамбулийски, която беше поднесена на царя. Нали? Помните там чута карикатура? Да. Така че ни поднесоха и Петър Стоянов, и Иван Костов, и Стефан Софиянски, и Бакарджиев, и един имаше още там, дето го въртеха из разни нефтови, там забравих му името. И Бошков, разбира се. Бошков, Мошков, всичките тия са креатури на тайните служби, за което и почнахме. Да. Нали така? Почнахме, другаря Дечев каза, че тайните служби въртат света. Не помислете си в една страна с 900 000 комунисти на 10 ноември, как няма да има техни деца, племеници, внуци, които да бъдат във властта. Ма Иван Костов едно нещо гениално каза и за което му го признавам и това е всички сме баджанаци. Това е много хубава златна фраза. Как да не е казал Иван Костов? Време не каза, ако ми решите вече един революционен извод, нали? Да, защото разбрах, че с двамата ми събеседници май сме на една страна. Така, ама не, няма да си ги мерим тук, кой е на каква страна се, да. Значи, след като демократичната левица, БСП и там лявото създава някакви нови инженерни проекти, не знам от кого проектирани, нали, ще говорим за това, надявам се, аз смятам, че е време вече да си възстановим. И вчера, между другото, бях провокиран от Петко Симеонов. Нали? Защото старите седесари ние се събираме вече не на места и в кафенета, се събираме в интернет форуми. Вие добре, че не се събирате на тайни явки. Не, няма нужда. Не сме чак толкова малко, 4-5 хиляди души сме вече. Така. И вчера ние си говорихме, че с Петко Симеонов, нали, който беше даван тук и по форумите като противоречива личност. За мен той не е противоречива личност. Заговорихме, че трябва, че е дошло време да си възстановим Народната партия. Народната партия, да. Да. Народната партия с нейната фундаментална историческа и
идеологическа роля за българското общество и не случайно аз съм представил... Нали не говорите за народняшката? За същата говоря. Така, но понеже аз съм представител на едно NGO, което е възстановено от 1853 година, Добродетелната дружина, там, дето е Добродетелната дружина, там не може да не стане дума и за Народната партия. Защото революциите, ако мога така да кажа, в края на 19-ти, началото на 20-ти век, всъщност в България, настъпват с трансформациите на консервативната партия в Народна партия в България и респективно либералната партия в Демократическа партия. Добре, вие искате да опровергаете поговорката за стария бардак. Така не е. За еволюцията. Да, добре. Аз подчертавам, че трябва да има еволюция. Така, господин... Още една бележка връзка с революцията на това, което каза събеседника. Кажете. Да, значи първо важното е да има някаква приемственост. И силна приемственост. Между февруарската и октомврийската приемственост няма, но няма приемственост на тези, които правят февруарската с някаква руска традиция. Те нямат традиция. Те се опират на нещо, което е много малко. Някаква слаба либерална идея. Второто нещо, което е много важно, те нямат визия. Те нямат визия, както няма визия, примерно, кабинета на Константин Муравиев в България. Или даже кабинета на Иван Или Бабиан. Реформаторския блок. Или реформаторския блок. Значи, липсата на визия, липсата на визия е фатална при една такава ситуация. Третия момент, който ние непрекъснато пропускаме, не зная по какви причини, някъде елитарни, някъде защото не е модерно, масите. Значи, знаете, това прочито понятие от социологията, когато се появи вируса, когато се появи масовата инфекция и масите вече излизат, зависи кой, как и с какви лозунги ще ги владее. Дали това ще бъдат слухове, господа, дали това ще бъдат нещо измислено, да се стегнем, но това е факт. Значи, не може да имаме на революция, включително Велики октомври, който ще мобилизира наистина маси, огромни маси, наляво и надясно, нали, в бели и червени, ако това, този фактор не е революция. Ало, слушам и кажете. Ало! Ало, чувате ли ме? Ало! Супер, супер. Добро утро! Добро утро, кажете! Радвам се да се включил. Чувам, много добре ви чувам. И аз ви чувам, говорете. Така, радвам се включа в... Айде, включвайте се, де. Така. Ами, за мен 10 ноември е важен с това, че е рождената ми дата. Еми, ето, бе, вижте, ето, вие сте един реалист, да. Момент. А другия въпрос е, че нашата революция на 10 ноември беше една обикновена кражба, един бандитизъм, като от рода на разбиването на автоматите, само че беше цялата... На тия банкоматите, искате. Да, само че цялата държава беше ограбена по този начин. Така е. За вас, добре. Да споменете и за земетресенията. Да? Искате да споменете и за земетресенията. Еми ние казахме тук, че кое е по-опасно, революцията или земетресението? Ами в момента за България вече всичко друго е отминало, то е отнесено и както вижда само природните бедствия и земетресението. И ние във вашето студио един път се обадих при архитект Богданов, ставаше въпрос за това презастрояване на София. И то новия главен архитект и госпожа Фандъкова, които искат радиус 800 метра от центъра всички да работят, да стане некои гето, небостъргачи и така нататък. Ами едно земетресение, като знаем геоложките дадености на София, това значи, че ще бъде не знам... Да, разбрах, господине, госпожа Фандъкова, тя е любимка на господин Дечев тук. Да. Между другото, част от носталгията, защото много често се говори за носталгията по ония ред, по ония спокойствие, по ония сигурност, по ония стара София, където не се прескачаха чубаните от цяла България и не бягаха от релсите да не ги фане ток трамвайните. Сега са напълни с много хора и небостъргачи и ми просто трябва да се поеме тази огромна маса на госпожа Фандъкова не може да се справи явно с този процес. И начина по който говорим за носталгията, ми как да нямаш носталгия, като оня ден гледаме, че искат хората на възраст като мен, да кажем, да ни изключат от движението. Те казват, щом си над 65 години, автоматично ти взимаме книжката и няма да караш кола, защото ти си вече опасен. А тия пияници, цигани неграмотни,
наркомани, фиркани, които ще ги останат на терена. Как да не да нямаш носталгия към она здрава ръка, която подобен идиот винага би го пратил в Карлуково, който дава такива ценни идеи, господин Дечев? Значи, разбира се... Как го па измислиха, че тия над 65 години не могат да карат автомобил вече? Те ставали опасни. Идиотизми, но... Вие се спирате на един момент, че това е един от плюсовете на обществото, което се установи след като следствие на октомврийския преврат и в България. Имаше една здрава власт. Здравата власт винаги е плюс. Тя е плюс. Но това общество нямаше ценностна система. И това е големият минус на всичките тези събития. Това, тази липса на ценностна система, това противопоставяне на етиката, на морала, на религията, то е заложено в самата идеология на марксизма. А тази революция, октомвриската, беше идеологическа революция. Аз ще ви кажа, първото произведение, в което така систематично се излагат основите на марксизма, се нарича немска идеология. Написано е от двамата с авторство Маркс и Енгелс. Защо се нарича немска идеология? Защото те говорят си, с ирония вътре за немците, за германците. Защото немската идеология, това е акцента върху морала, върху религията. Това е благочестивия, според Маркс, такъв е снав християнин, който вярва в Бога и други глупости. А Маркс разчиства пътя на чистия материализъм. Значи за Маркс, и това изрично е записано в произведението на марксизма, и при Енгелс, и при Маркс, в манифест на комунистическата партия, в немска идеология, в антидюринг, че морал е буржуазно явление. Значи няма общочовешки морал. Значи няма добро и зло. Комунизмът е, и тези за това комунистическите вожди като Ленин, може да обещава населените земя и да ги излъже така без да му мигне окото. Там и... Ето тук още едно обяснение. Факта тайни служби е безспорен. Но не можем всичко да си обясним само с тайните служби, защото те по принцип не могат да дотият навсякъде. Те имат ограничен състав. Но тази идеология е позната и сега. Ние гледаме през очите си, обещават нашите политици, след това се отмятат. Това другото, което ще ви кажа, е много близкото сходство между марксизма и неолиберализма. Значи и за двете в основата са икономическите отношения. И те действат автоматично. Няма нужда от намеса на морал, няма нужда от религия. Добре. Имаме зрител. Добър ден. Ало, заповядайте. Ало. Добър ден. Кажете, господин Стефанов, слушам ви. Да. Искам да разясня какво е това революция. Тодор Живков много умно направи и забрани населените да ходят в градовете. Защото градът е там, където се поражда революция. Ама как ще им забранил, бе? Той построи тук тия панелни блокове за селените. Как ще им е забранил? Но нямаше така свободна движение, както сега пуснаха селените като дивати по градовете. Добре. Ей, какво е това? Това е другата страна. Погледнато на градовете с пролетари, с просъци, правят революция. Това е. Ясно, искате да кажете, че градовете са напълни с революционери. Ма ето сега, като са на... София, като е пълна, няма нито един революционер с фенер да го търсите. Тук не мога да го намерите. Его, само тук Гацев се обяви за революционер. Аз съм, ето. Доказвам. Така се отвориха границите за бежанците. Добре, господин Стефанов, съветвам ми да не влизате в толкова дълбоки води там. Дайте го само по-скромно. Я да видим господин Гацев. Не искаме Тодор Живков сред безпартийните. Добре, няма да го показвам, защото това са стари кадри. Между другото, президента Плевнелиев, само да кажа, да. Президента Плевнелиев се обявяваше, че той бил едва ли не ето този младеж тук, но той очевидно е по-висок от мен, а президента Плевнелиев никога да не е и кебаната такъв. Пак. Да не е и кебаната. Да, може би и кебаната, да. Между другото, много фалшиви анализи има след. Първо да коментирате господин Гацев, това ето каза зрителя, че измамиха народа след 10-ти и го ограбиха. Прав ли е? Да, категорично. Вие като човек, който защитава синята идея, сте съгласен с това. Категорично и да. Мога да го докажа с много... Няма нужда да го доказвате, да. Дечев анализ, Поп Петров, кажете вие какво мислите. Аз искам да направя две реплики. Първо, понеже говорим за 10 ноември, че била революция.
Значи това са тези метафорни понятия. 10 ноември нищо не се случи. Нищо не се случи. Отиде си Тодор Живков. Даже преврат вътрешно партия не беше. Ако сте чели стенограмите, знаете какво е. Но революция имаше. Тръгнахме по друг път. Имаше по друг път и в една дълга дистанция това е революция. Да. Така, че... А не преход. Това е революция. Трябва да го кажем. Да. Да. А второто нещо, като говорим за български, значи да се престане се спекулира с мирна революция. У нас ние извършихме мирна революция, мирен преход. Кой ще да направи немирен преход? Кой с кого ще се бие? Смелите момчета от СДС ще се бият с агентите на държавна сигурност ли? Никакво, какъв проблем не е имало, алтернатива не е имало за немирен преход. Освен това, не съм сигурен, че е измамен народа. Абе как народ, който е образован, ще бъде измамен? Бе, извинявайте. Защото хората някой, че не е образован. Хора, да. Как да не е образован? Поне гимназии 2/3 имат. Айде сега. Не. Езици имат. Имаме претенции, че по Менса и по IQ-то сме на не знам кое място. Ама не бе, народа беше на улицата. Може би това е измамата. Е, това не е измамата. Че е повярвал на идеята. Това е. Коя идея? Каква идея имаш на 10 ноември? Не знам сега. На 10 ноември нямаше никаква идея. И най-образованият, като излезе на улицата, става част от чопата. Механизма. Това беше всеки ден в София. Вижте на екрана какво е. Помните нашето синьо лято, после тя стана артистка на БСП на някакви митинги или нещо от това. Кой кого излагал? За първи път на 14 декември. Аз бях, когато викахме пред президентството. Тогава беше, може би, долу БКП. Аз бях един от тези екстремисти, които... Добре, ето, вие сега се чувствате, господин Гасев... измамен или не? Защото... Категорично измамен. Ето, обаче Поп Петров твърди, че не сте измамен. Въобще не съм измамен. Знае какво ще стане. Кой е измамен? Поп Петров, ние сме от две съседни поколения. Да. Аз се чувствам измамен, защото дадох цялата си това младост. Това е друго нещо, да. В този смисъл абсолютно, да. Абсолютно. Тогава бях 19 годишен. Тогава ще бъде измамен, 18 навършени, 19 навършени. И бях измамен, защото моите лидери, тогава, които ги споменах, част от тях, нали, всичките ментета, раданки, лозанки и такива други, се промъкнаха тези, които, между другото, Божидар Лукарски, който водеше, аз мисля, че това студио го казах, аз бях на една барикада 96-та и 97-ма година с Корнелия Нинова от едната страна. Кажете, ето, интересен факт. Да, но срещу нас бяха водачи на контрапротестите тогава, Божидар Лукарски, Радан Кънев. Нали? Виж така, каква че... рязка смяна да, на стата. Така че да, за това, което говориш и професор Поп Петров и господин Дечев, точно за тази промяна. Аз виждам, между другото, революционна промяна дори в Русия, нали? Един път с пенсионирането на 7-ноемврийския парад, нали? Но второ аз го виждам с израстването на една нова организация, където един стар български познайник генерал Решетников отдаде властта в неговата организация Двуглав Орел, която се обяви открито за монархическа, на олигарха Константин Малофеев, за който пък се говореше тук, че тясно свързан с Радан Кънев и с движението на Иван Костов. Така. Но така или иначе, да, нали, говорим за невидимите резултати тук. Но искам да направя преминаване към изказването все пак на професор Христо Иванов. Христо Иванов. Има и Бойкикиев. За мен е Бойкикиев. Аз не се засягам от това изказване. Че сте дебил. И си казвам, че суи дебил. Аз съм един от тези 80% души, които професор Иво Христов много умно, макар и може би не е искал това, ни каза колко сме ние хората, които искаме като ги слушате тук по телефона, той е до известна промяна. Степен е прав. Така, само че тези, които ги слушам, те не са от 80%, да. Те са от 20%. Така, те са доволни от всичко, носталгици по Живков. Така, професор Иво Христов ни каза, съжалявам, че му трябва да купувам рида. Да, днес е такъв ден, да, при именованията. Така, професор Иво Христов ни каза, ей, да се събудиме ние, които искаме промяна и то решителна промяна. Ей, вие сте вече 80%. Защо спите и защо оставяте ГЕРБ и БСП, които са партии, които едната като погледне в огледалото си вижда другата, нали? До кога ще търпите този съвместен диктат и управление на БСП с ГЕРБ? Нали? Това ни казва професор Иво Христов и ни го казва много умно.
на хората, които може да го отговаря. Ако той е член на Ротари клуб, където изнесе това слово, видяхте зад него емблемата на Ротари клуб, вие знаете, че това е световна организация с определени възможности за оказване на влияние и в политиката, за разлика от Lions клуб, който е предимно благотворителна организация. Но те двете са едно и също. И съм член аз на него. Не, аз така мога да ви кажа, че Lions е друго. Но Ротари така може да командва. Той е малко като масоните и като тия билденбергите. Но това означава, че този човек принадлежи на някаква общност. Не е сам, ми е мисълта, господин Попетров. Да, разбира се. Това са хора, които явно в момента са доктринално готови да приложат нова тактика и може би не е само Кремъл, както ги обвиняват в момента, че стои за тях, а може би някакъв много по-широк световен заговор. Дечев, ти обичаш тия заговори. Не само заговори. Да. Даже не, че ги обичам. Даже на такова тайно общество. Да говориш за тях. Да. Аз ги познавам. Да, даже едно такова общество, като масоните, зависи каква кауза обаче приема и какви са хората там. Значи много е важно. Много е важно дали те са компетентни, какъв менталитет те ще... Аз, между другото, виждам, че тук имаме много анализатори, но много сте прав, вие, господин Поп Петров, като казахте, че са грешни и резултатите. Ето този надпис, който се появи върху Съветската армия, преди малко говорихме за него, 100 години ционистка окупация, говори за именно за такъв намек, че у нас има, и не само у нас, световна конспирация на ционистите, които още от времето на Ленин са посегнали върху сигурността и стабилността на планетата. И продължават. Ето, 100 години сега не им е било удобно да напишат еврейска. Тия тук в София явно са били по-джентълмени, но в Пловдив, върху Альошата, вие видяхте вчера, направо са говорили за чифути. Значи това е една организация, която работи, и аз тук искам да предупредя нашето външно министерство, че вместо да дава то оценка, не е лошо да попита нашето външно, вътрешното, защо не ги хваща тия хора. Или по-точно беше ги хванал тук. Имаше един Асен, дето го беха хванали, че боядисва паметника пред Позитано там 20 и го пуснаха. И го пуснаха. Е как? Хващате, че боядисваш паметник. Има ли значение какво е различно? Да, ще кажа, защото да. Може би... Да, какъв ти паметник? Дори на някое лобно куче паметника да го боядисате, това е вандалщина. Какво има различно? Аз съм безкомпромисен. Щом има паметник и щом не сме го махнали, различно е паметник, барелев и така нататък. Да не влизаме в археологията. Добре, как ще ги търпиме? Знае ли ги МВР-то? Знае ги. Има ли камери? Има. Защо не се разправя с тях? Смятам, че първо аз изказах възмущение от антисемитските и от фашистските свастики на паметника. За това говоря. Мисля, че и тримата сме. За това говоря. Тук нямаме. Аз не виждам. Ама руснаците го използваха много ловко това, видяхте ли? Според мен това, специално това боядисване е направено от руснаци, от руската пета колона в София, за да предизвика... Сега вече вие влизате в много голяма конспирация. Аз имам информация за някои неща. Добре, значи искате да кажете, дайте да го уточним, защото така вие само потвърляте някакви. Искате да кажете, че руската агентура нарочно боядисва паметник. Категорично. За да може Захарова да се обади. Това е малко, малко загубена работа. Асен Генов и всичките Христо Бойкикиев и всичките други антикомунисти, които боядисват съветски паметници, са хора, от чието семейства са тясно свързани с Москва, с Съветския съюз. Добре, ама нещо нормално ли е? Така нататък. Ма нормално ли е според вас? Не, не смятам, че... значи, имат защо МВР не ги хваща? И те ли са съветски агент? Не. Сега, вижте, тук, пак казвам, археологията на един паметник, на един барелев, на един... Абе, какво да разсъждаваме? Ние не сме хора на науката. С един петохуйник, нали? Извинение, нали? Съжалявам, нали, или моча, това са три различни неща. Значи, не защитавам Асен Генов, той за мен е едно комунистическо изчадие, но смятам, че... Да, добре, аз си казвам мое мнение. Той е вероятно от комунистически происход. Да, той е такъв, да, и един използвач, но... Е, кой го кара да прави това? Така или иначе, кара го неговия комунистически комплекс. Това, че ние не сме победили комунизма в себе си. Господин Гъцев, не го ли карат тия организации като Сорос, които му плащат? Ама Сорос какво е? И той ли е комунист?
Ама разбира се, Сорос е вашия човек, троцкиста, маоиста. А, така, дечо, който... признайте се, че да, вие сте агент на Сорос. Камерите са в неговата градина. Най-после да ви заловим тук, на место. Какво е Сорос? Сорос преди 28 години дойде като наследник на Робърт Максуел. Нали, съжалявам, ако да. Ви засягам. Приятел на Вуканов. Робърт Максуел, който беше отдавен от, като агент, Мосад, от Мосад, агент на КГБ. Да. Той беше обаче агент на КГБ. Сорос е същото. Той каза така, аз ще дойда при вас в Източна Европа и ще възпитам вашия неокомунистически елит, младите, ще ги възпитам либералните ценности. В либералните ценности. Това е. Да, значи той не е комунистически агент, той е на Уолл Стрит. Добре, е на Уолл Стрит. Аз не казвам на кого е агент. Бре, дайте да не влизаме в чак такива детайли. И атакува ценностите, за които ние говорихме. Господа, нали един наш зрител се позова на Библията и каза да говорим за делата, а не за приказките, нали, за думите. Дайте делата. Да, но Сорос с делата си доказа, че започнал. Чакайте бе, да си изкажа аз. Започнал добре след 10 ноември, той даде пари, тук ние се зарадвахме, казахме, нашия елит ще бъде измъкнат от клопката, капана на руската пропаганда съветска, ще създадеме нов елит, създадоха се институт за, какво беше, за икономическа економика, хора на Сорос влязоха в правителство и накрая йок-ньок, нищо няма. Накрая пълен провал, така ли? Категорично. Значи, тук вече гледаме делата. Какъв е Сорос, какво е, що е? Дали говорихме за... Тука дали това се касае до некадърност на нашите соросоиди? За приемственост или говорихме. Или за диверсия. Ето да видим случая Сорос в Унгария, ще ни стане ясно. Да. Защо... Но там, защо? Там е малко по-особено. Там, там държавата се съпротивлява на Сорос. И Соросоида Орбан, който с парите на Сорос стана такъв политик, не иска да дели баницата с него, разбирате ли? Той просто има друга ценностна система, Орбан. Защото човек в тези условия, нали, предложили му да отиде да учи някъде без пари, ще отиде, естествено, никой няма да откаже. Но нали? Той е вярващ човек. Обаче той е, да, той е първо е християнин, той е човек националист, с чувство за достоинство. Абсолютно. Когато идва момента, когато идва на вас, казва, ти какво правиш, чука, да точно те няма. Така. И той малко на диктатор го дава, бе. Как да бе? Аз искам вижте сега какво, властта одиктаторява ръководството, независимо кой е. Вижте го и Путин, как дойде един такъв невзрачен, малък такъв, един съгласяваше се за всичко, а сега вече не го бръсне и Тръмп вече той. Ето, какво нещо е. Оня китайския лидер, видяхте ли го там, какво нещо е. Зад него каква могъща държава. Той се държи по-демократично от другите. Някак си по... някак си не парадира с това, че има, е толкова много сил. Голямо ниво има това. Да. Аз го видях на срещата му с Тръмп. Това е великолепна класа. Китайците за пръв път ги виждаме класа. В целия си блясък. Нали, докато вестниците гледат мадам Тръм, какви там дрънкулки облякла, да как имитира китайска. Она, китайската първа дама беше толкова изискано облечена в стила на китайската, обаче без да натрапа тия дракончета и глупости. А ония малко с просташки американски вкус смятат, че като се явят в Саудитска Арабия и се направят на шейхове или па в Китай се облекат като са сине блузите там работници, да, ма направиха в Саудитска Арабия революция, а ви гарантирам, че и в Китай ще има революция. Не дейте, утре ще говорим на тази тема. Аз, господин обаче, Николай да, Попетров, да направя, много моля, да давайте по-стегнато, защото и зрителите напират. Значи, като говорим за заговора, нали? Да. Дали ще приеме, че има заговор или не? Обаче за едни хора теорията за заговора е много подходяща. Тъй като за теорията на заговора могат да се изграждат всякакви некомпетентни, така, компетентни и други. Естествено, тъмни, тя е много удобна теорията. Абсолютно да се крият зад нея, да се изгубва линията и ние забравяме, че около нас се шири некомпетентност и примитивно поведение, защото и маса български възрожденци са работили на турска служба като лекари, да, полковници. Ма не бе, и самия Богориди. И са, обаче и са какво, какъв е приносът му, да. И са велики патриоти. Везир е бил Богориди, така, Стефан Богориди. Така че тук не са парите само на Сорос и на еврейския заговор. И другото нещо, значи антисемитизма, той съществува в тедното състояние. Въпросът е ние да имаме някаква ясна визия за него, а ние не искаме да имаме ясна визия за него. И това вече не е обяснимо защо. Но у нас се прекалява, господин Бог. Прекалява се, разбира се. Аз сега ще ви дам един пример с мен. Аз съм израснал в еврейска махла. Това беше бачо Киро Цар Симеон, този еврейски квартал Прочут, който и сега, не знам, вече не сме живеят там.
беше бомбардиран. Там живеехме като едно семейство. Плакахме, като ги изпращахме за Израел. Помните, не вие не помните, не, но аз помня като дете там, ние големите съндъци, трупахме хората, помагахме им тия, нашите са така, как се казва, съвръстници, еврейчета си отиваха и ние беше страшно мъчно за тия. После си идваха, поубиха ги по фронтовете на Израел. Те изобщо бяха едни драматични фигури. И след това, след 10 ноември, когато изведнъж започнаха едни странни трансформации, оказа се, че целият политически и съветнически състав на Тодор Живков е било от евреи. Половината от тях са били агенти на Мосад. Там, като се почна от, да не ги споменавам всички, те си ги признаха, написаха спомени и така нататък. Тоест, Мосад е бил в най-секретните на Варшавския договор звена. Значи, той е единствения, който е бил шифровач на, да, прощавайте, стенограф на Тодор Живков, е присъствал на всички тайни заседания там от Брежнев и на така. Той просто всичко е знал Америка и Мосад в ние години. Нямало е никаква тайна. И изведнъж всичките тези хора, които след 10 ноември решиха да се правят на... Това говоря за Софийска, част от софийските евреи. Те се разделиха бързо на две. Едните патриоти евреи, които ги уважавам и които се явяват често в нашата телевизия, за да кажат колко обичат на родината и така нататък, те ги оставяме, знаете, уважението ни към тях. Но се яви една, така бих казал, доста креслива група от бивши топ комунисти евреи, като Вагенщайн, Лея Коен и някакви други хора. Тази Бехаря най-мъже, забравих името. Радан Кънев. Не, върнете ги сега. Въпросът е хора, които почнаха да ни вменяват вината за прочутите там, ние колко хиляди евреи беха? 14? 11 хиляди. Да, които сме ги оставили в неволята, в окупираните територии. Този спор до кога ще продължава, господин Гацев? Не, аз не искам да бъда. Не, аз искам само да ви питам. Той не е конструктивен. Не е конструктивен, разбира се. Българите, да цитирам... ту ни слагат на пиедестал там в Яд Вашем, ту ни свалят, ту ни махат плочета, ту цар Борис бил такъв. Така или иначе, хубаво е да се говори за българите, нали, аз това искам да кажа. И това, няма ли да прекратим, евреите са умни хора, да седнат да се разберат. Миналата седмица, преди да направи защита на спасяването на българските евреи, председател на Американския еврейски комитет беше в София, имаше прекрасна лекция, която не беше много добре посетена, за съжаление, защото беше след мероприятието на Атлантическия клуб. Аз бях на тази лекция. Той направи един прекрасен анализ на съвременното еврейство и каза няколко истини. Всъщност, евреите не ги възприемите като една общност на... А не, не ги възприемаме, разбира се. Заговорнически единни и които заговорнически застават една идея и тя едва ли не е идеята на еврейския заговор. Няма такова нещо. Всъщност, в Солун, ако говорим за истинския ционизъм, той е създаден в Солун в една българо-гръцко-турска среда. Шабатай Цви създава истински идеологията на ционизма в 17-18 век, точно в солунската българо-турско-гръцка общност. Не случайно за Ататюрк, големия реформатор, между другото, трябва да споменем, защото утре ще говорим по-подробно, една от успешните световни революции турската е тази на Турция, на Кемал. Да. И проблема на България е, че извън ВМРО, нали, и 1903 година, ние не можахме да създадем идеологията на българския ционизъм. На българския ционизъм имам предвид същото като националната идеология. Ние не можахме да я създадеме. Тя постоянно се преформулира заради световни и геополитически фактори. Аз искам да се върнем там, за да направим извод от всичко това. Ционизма в българския ционизъм е много важен, защото това според мен трябва да бъде новата идеология на българския народ. И това е нещото, което може да ни обедини
хората от тъй нареченото 80%... Чакайте, какъв български ционизъм говори? Ще ви кажа, ционизма в смисъл на... Тук е ни говорят за българския неосманизъм. Вие са оставате и не, това не, да ни набутате. Не. Да. Ционизма, българският ционизъм като, като възход на българската национална идея. Искате да сравните. Защо не кажем български национализъм? Защото национализма го компрометира. Еми как няма да го компрометира? Защото допуснахме османския национализъм, не османския, да се вихри тук. Седнало някаква дама там да ни говори за Ботев, че сме били идиоти патриотите, а не вземе да цитира за турчин дед без ней над бащино ни огнище. Що не вземе? Що подбира цитати? 80% сме вече, Иво Христов ни го казва, хората, които трябва да останат една идея. И между другото, вчера имаше едно прекрасно интервю да мина към конкретния момент от събитието от 11 ноември. Генерал Румен Радев направи едно прекрасно интервю, нали? Ето аз, нали, пред вас ще кажа, ще дам дори една тайна, аз съм гласувал за него. Разбира се, агитирал съм за него за кампанията, но не съм участвал в неговия комитет, където е бил господин Иво Христов. Но вече съжалявам за това, че не съм участвал в неговия комитет по издигането, защото той направи един прекрасен обзор, един прекрасен анализ и се държа като достоен държавен глава. Добре, за първи добре път, нека да завършим с еврейския комитет. Шефът на американски еврейски комитет каза, че Русия пак се опитва да изопечи историята. Защо евреите в София не застанаха на тази позиция? Защо си замълчаха? Защо продължава тоя подмолна съпротива на това, че сме спасили евреите? И то точно от еврейска страна, господин Дечев. Ами, са, еврейски въпрос... Вие нали не сте евреи? Не се знае. Да не излиза да ви разпитвам, да ви да се притеснявате. Не се притеснявам, но... Добре. На... Защото Гацев има еврейска жилка и той не се притеснява. Аз за това си срам, говорим. Това. Да, Да. Кажете, господин Дечев. Значи, аз мисля, че това е изкуствен... Изкуствен спор, който... Да, да, ама те си го създават между евреите. Аз не казвам, че аз съм го създал. Да, те го създават. Това е факт. Те го създават, те го вдигат. Явно го... е свързано с някакви външни внушения. Те го вдигат, те го... Нали, някои явно... подозираха, че и Македония им внушава някакви работи. Докато македонците вече се окрутиха, поне оттам няма някаква заплаха. Поне за сега, защото аз съм... Значи, факт е, то е тук господин Поп Петров по-точно може да ги каже нещата, но факт е, че в тези български земи, които така наречени, те не са... Ние сме нямали думата да си го кажем. Нямаме думата. Да си го кажем. И там решават германците. Какво толкова ние да сме били обслужваш персонал, така да се казва. Да, вижте, не звучи хубаво да говорим това нещо. Първо не сме обслужваш персонал, защото ние сме обединени на България. Е, така се представят нашите... Е, сега се представят и сега, да, обаче, че ние сме обединени на България, в която ние сме инвестирали милиарди в тези земи, обаче, когато стигнем до еврейския живот, ние сме обслужваш персонал. Значи ние носиме всичката отговорност за тези 11 000 евреи. Въпросът не е това. За какво, как ги носиме? Може ние сме да ги дали на германците, да. Ние сме ги дали с едно писмо, сме ги дали на германците. Всичките сме ги дали. Истината е това, голата, за съжаление. А можехме ли да не ги дадем? Можеме и да не ги дадем. Ние не сме окупирани. Е, това не е ясно. Историята няма ако. Но няма ако. Но тук не е проблема това. Проблема е, че ние като общество политизираме това нещо. Политическа некомпетентност. Когато можеше преди 5-6 години в 2013 година да се направи нещо голямо по повод на спасяването на 40-та година, акцията на Пешо Бънгза, се говореше за гражданско общество, за либералните ценности, които били много важни, за евроатлантическа солидарност. Ама Бил Клинтон дойде и ни го каза 2001, че сме спасили евреите. Всичките тези неща се говорят, обаче Бил нищо несъществено не се говори по български въпрос. И тук изпъква цинизма на руското външно министерство, да, което казва, че ние. Е, ако са искали, ще са да ги спасат и тия евреи. Що не са ги спасили? Нали, големата длъжност на Червената армия, що не са натегнени една телеграма до Скопие и да кажат, я не ги пипайте. Нали, са големи... Цялото руско външно министерство. Вие знаете скандала, който се дигна с звездата на Давид, която Мария Захарова носеше открито. Да. Значи, говорител на руското външно министерство носи звездата на Давид. Еми и тя е от тия евреи, които не ни обичат. Аз затова пак казвам, че си има евреи, които нас ни мразят, независимо, можехме да ги спасим и всички. Разбира се, винаги някой ще ни мрази, разбира се. Добре, имаме зрител. Добър ден, ало! Ало! Добър ден, господин Солаков, здравейте. Да, здравейте, слушам. Сега, господин Солаков, аз съм от тези българи, които ние най-малко не съм обидена на професор Христов. Знаете, моят малък магазин и моята аудитория
и моите така анкети. Моите постоянни клиенти казаха, че това е истина. Години наред, 28 години, ние хората, които се редяхме на опашки за книги, ходихме на опера и на театър, сега се опитваме да оцеляваме в най-прекия смисъл на думата. Ма чакайте, вие смесвате да си образован и да си беден. Майче, там бъркате нещо. Не, не бъркам. Искам да кажа, че бедният човек не може да си купи книга. Той не може да отиде на театър. Но това му е вече отнето. Той не може да се ликува. Той дори не може свободно да говори. При мен идват млади хора образовани, които са болни и търсят билки и чайове за спокойствие. Госпожо Баева, разбирам ви, това е така, но вие не усещате ли скритата, какво скрита, очевидната пропаганда, която професора пробутва, като иска да каже, че 80% точно хората, които не са гласували за БСП, са идиоти. Вие това не го ли усещате? Той прави политическо събрание. Той говори пред политически там хора, които ги убеждава за бъдещи избори и така нататък. Той не го казва в този контекст, който вие разсъждавате. Слушала цялото му изказване. Ма не, разбирате ли ме? Разбирате ли ме вие аз какво ви казвам? Не, не ви разбирам. Е как? Той казва, че тези, които не гласуват за БСП, са идиоти, дебили. Това не го ли разбирате? Не, не съм го чувала. Ама не, той това е смисъла, бе. Вие сега трябва да го чуете. Да. Госпожо Баева, вие се правите на аналитичен човек. Сега имате леви разбиране, разбирам ви. Не сме чели Солженицин, но не го добре. Една великолепна книга, която ви препоръчвам. Разруха на Владимир Левчев. Толкова е ранима. Владимир Зарев. Да ги бъркайте. Бъркайте много неща. За Левчев говорите, за Левчевата разруха. Английската кралица, господин Солаков. За Левчев, който също е евреин, който ще ми обяснява как е станала разрухата. Извинявайте се. Ами той участваше в това правителство, което донесе разрухата, господин Гацев. Това е антисемитски внушение. Тук няма да търпя. Извинявайте. Чакайте, Левчев какъв е? Моля? Кой е Левчев? Аз не знам кой е Левчев. Вие защо мълчахте, когато говорих за Нико там, какъв беше Ехиел, другите там, които са били съветници на Живков, там мълчахте. Ама, като казах Левчев, скачате. Аз съм най-говорещия против Тунка Прамова, която е родина защо на Исак Паси, дайте да не влизаме който в... Който е съветник на Тодор Живков. Аз не мога ли всички евреи да бъдат слагани пред един... Знаменател, извинявайте. Не искам да кажа, не ме разбрахте. Да. Това е екипа, който е бил около Тодор Живков, казвам. Това са били неговите съветници, които доведоха България до това състояние. Защото, извинявайте, но ако половината от този екип работи за чужди служби, оказва се, че и Луканов е работил за две чужди служби, какво трябва да очакваме от бъдещето на България? Ама не всички евреи работят за... Ама не казвам, че всички. Аз просто... Да. Ма вие споменавате, подхвърляте тук някакси тарикатски 100 имена, а аз не мога да кажа според вас никое. Така ли? Не. Еми, как е? Нали сме демократи? Но не бива да бъде правена характеристиката евреи. Добре, обяснете. Не, аз не го правя. Защо Левчев, баща и Левчев син се разделиха доста тактично по време на събитията на 10 ноември. Един отиде в Америка и се върна тук да ни получава как да живееме по-американски, а бащата почна да вади кирливите ризи на онова общество, което той беше цар. В едни редици, да. В едни протести и преди 10 ноември. Добре, ама аз говоря за Левчев. Извинявайте, добре. Вижте, понятието е евреи... Ма вие сам говорите срещу този червен елит. Да, ама който си е разпределил баницата. Еврейски елит е бил разделен също. Добре. Еднакво с има свестни евреи, мога да ви ги кажа, аз тук ще ви ги изреда най-малко 20 души. Ми израснали двамата в една и съща махла. Ама да, израсъл в тази махла. Затова ви казвам, аз тук ще ви изброя. Искате ли да ви кажа, че Радан Кънев семейството, израелското семейство, дори не им остави апартамента, остави моето семейство да пълномощници, защото те бяха комунисти евреи. Не спориме, нали? Разбира се. А оставиха на моето семейство апартамент. Добре, не спориме. Казахме за евреите близо до властта. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден. Заповядайте. Поздрави на всички в студиото. Да, слушам ви. Това се Тодор Карабанче. Забувам Пернишко на 80 години. Да. Но съм родом от голяма гледна страна.
партията и власт. Да кажа нещо за революцията. Казайте по-бързо, че нямаме време, да. Великата социалистическа революция. По-високо говорете, не се чува. Прочете в някакъв вестник, че никой не е писал на 24, 25, 26 и следващите дни в никакъв вестник не е споменавано за революция или за каквото да е. След няколко дена, след 10 дена се споменава някакъв вестник, някъде че има преврат. Обаче те се обажат всички 10-80%. А след 10 години говорим вече за революция. За коя революция говорите? Она е. Даха делегация на първата национална конференция в Пловдив на 8-9 декември 2010 година. Това за всички вестници. За коя година? Политически опозиционен блок е това. Да. Аз бях на тая конференция. Добре, ясно, я обяснете, защото никощо не чувам. Значи, извинявайте, че взимам пак думата на двамата ми събеседници. Много, много ги харесвам да ги слушам. Но това беше създаването през 90-та година, в началото и края на 89-та година, след като създадохме СДС. Да. Участвахме в опита за организация на политически опозиционен блок. Това имам предвид, почитаемия слушател, и наистина това беше една много добра идея. Там имаше много добри идеи, които тогава, между другото, бях 19 годишен, нали, не бях фактор някакъв в СДС, но СДС малко лековато отхвърли хубавите идеи. Там имаше и монархисти, там имаше и други хора. Малко лековато отхвърлихме предложения и подадена ръка от други хора. Но дали е било заради някакъв заговор или нещо друго, не мога да кажа. Но така или иначе, аз съжалявам и се извинявам на всички хора, които имаха тогава реформаторски и истински идеи, и ние не ги чухме в тези съвещания. Добре, дайте анкетата на Теодор и да починем малко тук ние. Имаме 5 минути. Дайте, Цецо, може ли малко вода? Тук за анализите на тези бащите на нашата революция, дето Румен Радев казал, защото Николай Гацев го похвали много, казал, че Жени Желев си остана без сребърник. Откъде знае Радев, че Жени Желев е без сребърник? Аз па мога да ти кажа друго. И аз мога да кажа друго. Защото аз работех в София Прес, когато София Прес се оглави от Венцел Райчев, който докара една руска мафиотска групировка наш дом тук, и които почнаха да плащат на Желю Желев. Слушай, Гацев, които на Желю Желев и на Ивайло Трифанов му плащаха заплата. Всеки месец го носеха в един плик. Два пъти по-голяма заплата, отколкото неговата на президент носеха руската мафия. Венцел му пращаше. А он я го беше свързал с Елцин и се правиха да лавери. Желев от 80. Е, аз да ти кажа, че не е безсребърник. Да, абсолютно. Значи аз мога да кажа. Друго, аз мога и аз искам да го изтъкна сега. Не дейте, може. Нема да. Боже. За покойник не дейте. Абе, какво покойник, бе? Какво като е покойник, бе? Кой му плати? Кой му плати Балканския политически клуб? Демирел му го плати. Ама аз съм от учредителите на Балкан. Е, знаеш ли кой даде парите? Турското разузнаване. Как мога да говорите кадър, така? В кадър сме, може. Извинявайте, в кадър ли сме? Добре, извинявайте, аз помислих, че продължава анкетата. Уважаеми зрители, спориме дали е безсребърник. Интересна дума господин Желю Желев, както го нарече президента Радев в едно интервю. И аз обяснявам как, когато дойде демокрацията, господин Желев и господин Ивайло Трифонов получаваха една интересна заплата от шефът на агенция София Прес, който по-късно създадоха така наречения Gallup International. И парите, които ги даваха за заплата допълнително към парите на доктор Желев и на неговия съветник, и пращаше господин Венцел Райчев, а парите ги даваха тук една съветска бивша, не мога да кажа, някаква компания, която търгуваше с всичко и с бившия съветски блок, включително и с Турция, с бензин, с различни съоръжия. Не мога да кажа, не знам какви са тия хора, но всичките бяха бивши хора на КГБ и на президента Елцин. Тогава станаха връзките с президента Елцин, така че
без сребърника, стигна до там, че господин Гасев пак да, не е. Категорично господин Гасев иска да вярваме само на неговите безсребърници. Не искам да се петни памета на първи български демократичен президент. Извинявайте. Аз не го казвам. Аз съм свидетел. Са, ако не ми вярвате, аз мога да кажа също. Виждал съм пликовете, които ги пращаха в президентството. Кажете. Един факт, който ми е разказан от генерал Любен Петров. И той, не се притеснявам, той ще го каже винаги, когато ако го попитате. Значи, като началник на генералния щаб, тогава армията е все още много голяма и разполага с огромни средства и с тях се разпорежда началника на генералния щаб, който той е поставил тези средства в тогавашната стопанска държавна банка. И идва да ви казва Димитър Луджев и не насреща при президента Желю Желев го викат. Там е Димитър Луджев и там е този прочутия мулов на първа частна банка. И започва да го убеждава, че тези пари на държавните за армията трябва да отидат в първа частна банка. И това Димитър Луджев и Желю Желев. И два пъти го викат в кабинета на президента Желев, демократичния първо избран, и го убеждава да даде парите в този комунистически такъв агент първа частна банка. И генерал Любен Петров отказва. Това е един много достоен човек. Следствие на което знаем как го уволни Желю Желев. Той, между другото, господин Гацев, тъй като Желю Желев го пообявявате за знаме на демокрацията, слушайте малко, аз искам да кажа нещо. Неговата дясна ръка, Ивайло Трифонов, искаше да ме уволни за такива писания, като ми зададе въпроса, вие държавен служител ли сте, като бях в Турция кореспондент, обясних му че нещо, излагах го естествено, че не съм никакъв служител държавен и той тогава се отказа, именно за тия работи, плюс това, че като дойде на посещение в Истанбул Желю Желев, взе $5000 от касата на консулството и не ги върна. Неговата група, тъй като не можава да си вземе пари във време и така не ги покри не ги върнаха на консулството. А Стоян Ганев взе $1,000,000 и ги занесе в Нью-Йорк и така и не ги върна и каза, че започнал бизнес с престилки. Изобщо не ми отваряйте устата, защото вие явно имате подборен характер. Подбирате безсребърници. Нямам подборен характер. Искам да кажа, че много дори на мен са ми искали пари от името на Желю Желев. Аз имах доблестта да отида и казвам, Желю, ти ли ми искаш парите? Какво да кажем, за един друг безсребърник, Ахмед Доган, ще кажем няколко думи, защото виждам, че и него го възраждат вече като птицата Феникс, но да пуснем зрители. Добър ден, ало! Добър ден, господин Соков! Слушам ви! И той ли е безсребърник? И това ми иска наречен дебил. Да, кажете! За Тръмп. Да? Тръмп един обитовен там магнат, търговец, фанал в политика и зарязвал хубавата тръмка. Абе, господине, слушате ли за какво говориме? Какво ви идва са около... Не мога да разбера, на Гроздова ли на Сливова сте? Не, Ивайло Христов, да кажа. Алло. Какъв Ивайло Христов? Иво Христов, да. Да, кажете. Аз одобрявам неговото изказване, защото се намери един българин, един мъж, който каза истината. Еми, що го одобрявате, какво да правиме, нали? Глас народен, глас Божи. Така е, защото той посмя да каже истината. Ма не, наистина щеше да бъде странно, ако от 80% дебили попаднеме точно на обратното. И вие се обаждате и сте от мнозинството. Благодаря ви. Щом го одобрявате, значи и вие сте от дебилите. Да кажем нещо за другата птица Феникс, която искат да възстановят сега. Господин, както казва, доктор Ахмед Доган. Бе, господин Поп Петров, може ли да научите какъв е доктората на Ахмед Доган? Та тайна световна, може ли някой тук да я каже и да ни я каже в ефир? Имате ли начин да изучиме? Той е философ, историк, значи трябва неговият докторат трябва да е известен. Аз не чух по какво е защитил той докторат. Философия. Добре ме да го кажа, да го прочетеме, защото вижте какво, тук много почнаха ментета, дори обвиних един ректор, че е плагиатствал.
Искаме да разбереме. Аз на времето... Това е тенденция на прехода. Аз на времето хванах Доган, че е крал от един философ. Спасов се беше, негов преподавател. Кирил Спасов ли беше, не забравих му името. Тази дума заедно с он я употребява в 76-та година. Не знам какъв е бил тогава Доган в книгата на този професор Спасов. И този езелта е чокнал, както казаха тарикатите. Той открадна всичките терминологии и сега го обявяват за някакъв гуру. За Добрин Спасов, може би. Добрин Спасов, точно така. Да. Добре, кажете вие, господин Дечев, вие изучавате Ахмед Доган. Явно Петров може да получава пари от някаква фундация на Ахмед Доган и не иска да си каже. Не, аз искам да направя една бележка. Добре, кажете... Значи няма патент върху термините. Ахмед Доган може да използва термини от когото и да е, няма патент. Е, да, ама неговите саратници казаха, че той ги е създал. Това, че неговите саратници са неграмотни, е проблем на неговите саратници. А, чакайте, бе, той казва, аз съм създателя на какъв беше модел. Модел, етнически. Модел може да го създава. Аз съм най-големия хидроинженер. Аз съм това. И то неговите там, верно, че гавазите. Във всеки случай, да. Позицията, която той взе, когато около там разцеплението в ДПС, да. И такава опасността от формиране на силно антибългарско течение, мисля, че заслужава така. Национална позиция, разбира се. Чакайте, какво е казал? Чакайте, вие наивник ли сте? Коя позиция е взел? Когато каза, че ще се противопостави на всякакви опити ДПС да бъде използвано... Кога го каза това? Еми, когато беше със Светлина Савов. Когато Ердоган оттегли шута, ДПСарския шут, защо не беше такъв, когато предаваше списъците с българските разузнавачи в турското посолство и когато беше звездата на турската пропаганда у нас 20 години, беше го носиха на ръце. Защо се преобърна, когато сега вече не смее да излезе навънка, за да не го очистят? Защо става така? Няма значение. Важно, че е за такава позиция. Кой сега? Вие виждате ли неговите апапи там, какви ги говорят? Те говорят за омраза, те говорят за ксенофобия. Какви са те? Той какъв беше този човек, който биеше репортерите на СКАТ? Човек, който се изказваше от сорта българите нищо не струват, аз раздавам порциите. Какъв е този човек? Та ще ми говорят неговите хора за ксенофобия и за европейски ценности. Вие знаете, че те сега наистина не подкрепят Ердоган. Ако утре Ердоган си отиде, те пак стават турски подлоги. Вие какво смятате, че да, само Местан е такъв? Че в момента те имат на добра позиция. Е, защо? Защото ако опитате господин Гацев, той пак ще се позове на съветската връзка. Има я. Списъка е предаден. Не ли въпросът да има една ясна позиция, която ползва на България? Защо ще ни предадат турските на турските? Какво е значението? Защото тогава се е променила геополитиката. Защо па точно разузнавачите ще предадат? Ами не знам, не мога да ви кажа, но след това убиха, ако си спомните, бащата на Мялков и знаете там историите. Да, знам. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден. Слушам ви. Искам да запитам, уважаемите господа, защо така се получава, че господин Путин се държи като черак пред Тръмп? Това е от последната среща, която там... Е, не останахме с такова впечатление. Вие откъде пък стигнахте? Нека аз да си обяснявам. Вие говорите за той. Празното място беше на Путин. Той се приближи. Потупа по рамото като черак. Аз да отговоря. Как е чирак? Чирак? Вие виждали ли сте чирак да потупа по рамото майстор? Сега малко говорите несвързани неща тук. Добре, ясно. Какво? Не може да се обяснявате, говорите глупости. Мога напротив, прекалено самочувствие има Путин и според мен заради него не е станал разговор. Не знам сега вие какво знаете, но кажете. Мога ли да отговоря в контексти на това, което става България днес? Кратко, много кратко, да. Господин Путин е време да признае истината, която Доналд Тръмп никога не отрича на Англия. Той казва, ние Съединените американски щати сме дъщеря на Англия. Също трябва да каже господин Путин за държавата, чиято дъщеря е... За нашата държава. За нашата държава. Е, ма никога няма да го българският каже. Президент го каза не, защото вие... Господин... Леко нападнахте генерал Радев, но генерал Радев го каза. Радев... Време е да каже... Това е хубаво, дето Русия е дъщеря на България. След толкова години васалско отношение, ние нямаме, дето се казва, не самочувствие, ние нямаме, дето се казва, физиономия да искаме такова нещо от Русия. Ние 45 години сме лизали подметките, а и сега се държиме
по много странен начин. Ту така, ту иначе. Нямаме линия. Нямаме линия на поведение. Нямаме линия. Вие знаете ли, че Путин, ако наистина имаме Радев, ако айде да кажем, че те са на един ранг, ако Радев отиде и поиска среща, ма вече Путин, аз още тук казах преди два месеца, че Путин няма да дойде на 3 март, че с нещата се така се свежда, че всичко е върви на там да се откаже това посещение и може би работят и от двете страни, за да не стане това и България ще загуби от това нещо, но друг въпрос. Така че ако Радев се беше срещал, той до сега не се е срещал, нали така? И му го каже твърдо, аз съм така, така, да прекратиме това, ще видите, че Путин ще се промени. Аз поне така мисля. Бойко не може да свърши тази работа, не, за съжаление. Бойко е менте. Генерал Радев, каквото и да е, е човек, който демонстрира едно достоинство и това мисля, че е един положителен факт. Не, аз пак казвам, има много смущаващи неговите, особено тия разсъждения, които подозирам, че му ги пробутва жена му, където той говореше за самураите, че са владетели на политиката и така нататък. Нещо, което ми се вижда доста смеховато, а и накрая едно признание на съпругата му, че е била в екипа на Слави Трифонов и оттам се раждали страхотни идеи, страхотни етапи. Не. И от, е как, е... тук го цитирам, ето да, имам го тук. Цитирате го, но цитирам го, нейното интервю с някакъв пенсионерски вестник. Там било ковачница време... на майтапи и на страхотни идеи. Време е да се появи радевистката партия. Работилницата на Слави Трифонов за работилница за провокации и за освояване на удобни финансови ресурси от политически фигури, значи край. Време е да се появи Народната партия, народнашката партия, която да бъде радевистка. И това казвам аз. А, ето, почваме пропагандата. Като почнем с пропагандата, ние с господин Дечев вадиме какво беше, развързваме кобура. Нали така, господин Дечев? Давайте, като стреляйте, го. Финални думи, отиваме към края. Дечев, какво мога да се каже за края на революциите? Има ли край и дали ще чакаме нови революции? Ами, ние виждаме, че по тертипа на френската, на октомврийската и сега се правят поредица от революции, оранжеви, цветни и така нататък, така че може да ги очакваме. Арабска пролет? Ще... Утре ще говорим, за утре е международната, да. Така че това можем да го очакваме, но трябва да знаем едно, един народ за да оцелее, трябва да защитава своите традиционни ценности. Добре, господин Гаце, вие какво смятате? Категорично се присъединявам към казаното от господин Дечев и искам да кажа, че съотношението 80 към 20 всъщност е модерното виждане на интелиграцията за съотношението на Вие говорите с устата на Давид Леви, който беше интеликрат. Не, Давид Леви е и аз съм интеликрат. Да, не, и седящите тук си интеликрат. Ние той затова няма ли го беше в България ли сега? Все едно къде е Давид Леви. Защото го поканих и той каза, нека че не вкарваме, да... Нека не вкарваме нещата само в еврейството. Интеликрацията не, настъпва в световен мащаб, защото интернет и Фейсбук промениха света и е време да го разбереме. Интернет и Фейсбук ще бъдат новата религия. Значи искате да кажете, че това е същността на интелекта. Новото протестантство и новата религия. Искате да ни управлявате по команден път с това с копчето. Защо? Това е вашата задача. И това е вашето разбиране. Еми аз, например, не чета идея, как ще ме пропагандирате мене, като не ползвам Фейсбук. Идеята на Мартин Лутър. Мен ще ме изключите от световното развитие. Вие оставате 20%. Добре, господин Поп Петров, кажете. Ами, като говорим за революции, как ще разберем революции, като ние на някои неща на ниво обществено мнение, на ниво медии не сме ги разбрали правилно. Понеже говорихме повече за революция, за други неща, отколкото за революциите. Нека си помислим, има ли ние, нашите медии, имат ли принципно отношение някакво? Не искам да разгазвам в тази... Не, въпреки че има сме в медия, не, помислете за личността. Кой създаде Иво Христов? Кой създаде Иво Христов, за да говорим ние за него? Медиите го създадоха. Медиите ходиха при Доган да го питат кравичката му, овчицата му. Как е? Медиите създадоха и Георги Коритаров, който отчера е получил нареждане от Анкара да започне операция турско манзинство. Може, той почна може. Първо значи, тук, артилерийската така подготовка беше значи, местан, сега да, излиза тук господин говорим, Коритаров. Тук говорим за компетентност. Тук говорим медиите да работят за компетентност. Ако го питате Коритаров, той смята, че е най-компетентен. Значи, това е първият момент. Второ, политиците, които нямат към медиите принципно отношение, нали? Също те нямат и това е втория важен проблем.
Значи това е телевизията на еди кого си, това е телевизията на еди кого си. Трето, дневния ред. Дневния ред е под мене. Значи ние говориме за Загор, говориме против евреите и говориме примерно за жената на Радев. Не, и говориме против за жената на Радев. Нито жената на Радев е проблем на българското общество, нито евреите са проблем на българското общество. Добре, благодаря ви, уважаеми зрители. Утре в 10:30 ни чакайте в Фронтално.